99 дни. Днес ще играем на кръстите. Ала тя цепиш края. Ей, тъпото дърво, гадно. Тук ще прекъсна малко. Прекъсна малко за да... Отива за чешчал. Да ми се пане гулцак, за да имам такова с 17. Хора, нищо не ми се пада. Намерих. Това чули го? Тум. Само да Елена дойде. О, Аз имам бандаж, кънче. ама сега кой се взима за нас, си го взима. Ми ако не искаш револвер, аз ще си взема от фара такова фенер. Тук има и още 3. Трябваше май да изчакаме Деян да видим дали ще се джойна. Ма Деян, нали че си ти? Гледа да не види нещо. Намерих патрон за револвер. Детето намерих! Аз намерих детето. Не, за първ... Виж за първ път колко неща. За първ път. При мен е, че е за детето. Трябва да го спасим. Аз съм бандажен. Гулцак! О, пълна 17 неща. Бързо, хубавото. За пръв път имам това нещо. Чакай, това е си. Не, че моят Деян те харесва. Ано! То стъпва как ми скара ангелите. Не, че знаеш кой исках да ми брат? Виктор. Имаме 15 гайки. О, ще имаме 2 въглена. За сега не, че се справяме. Не! Шок, тури! Аз съм така с 17. Аз ще взема и число гуд брадвата. Ще имам гуд брадва! Аз обичам да всичко да ми е гуд. Ей, ако взема и гангстера! Какво? Аз събираш храна. Аз събирам за бонифу. Да, защото тали трябва да се мести. Какво ни трябва? Рани, да не го. Бата 54 ти, бе. И какво става? Ей, искаш сега да си взема гуд брадва? Твоето незабравимо лято с Радио Ултра. Хора, имам такова с 17. Ако Соня с Венера, нали следва понякога, може да би не ми дал на вас. И ако имате много диаманти, може да си купите гуд брадвата, гуд такъв като моето, такова с 7 и така. Не, това си бонифут. Този бонифут си е за мен. Идва ли този бе? Искам да търгувам! Ти имаш ли? Какво да си взема? Гуд брат да си взема. Отивам да се цепа. Инче ми супри. Аз имам така 17. Не! Подгониха ме 4-те вълка. И 4-те вълка ме подгониха. Джалелеле, Мартине! Мале, точно на малко кръв го убих. Не. Имаш ли? Да, късметлийка. Да, ма ти си късметлиец. И ти имаш такова за 17. Аз нямам нито едно. Ай, ме трябва да си към купи. Полезам се с тази тъпа вра.
Братва! Сега накупам ниво. Намерих не лошите. Не са лошите. Голям част! Къде? Бандажа! Ако ти се падне воска кожа, ще ми я дадеш ли? Да, много да ги Бато, но много лесно се убиват. Да, ама аз съм на малко. Аз имам бандажа спокойно, аз си изкарчих едната. Златен! Имам златен чест. Ето. Ела да ти покажа какво ми се падна. Ела на кемфара. Червената братва! Да, идвай с мене! Аз ще държа и тази братва. Виж колко къдека прикуша. Мога да околя вълците, брат. Само оголена. Ето го. Чакай да отворя това. Бате, за пръв. Аз си... Отдалече. Какво ти спомня? Дай патроните, бе. Ма там са. Не показва. Показва ми. Я първ път искам да вия вика. Не мърдай, бе. Аз имам да се цепа, чао. Малка дърко. Имаме двамата червени брат. Айде да ходим да спасяваме детето. Аз ще се не... Аз ще ходя да спасявам детето. Аз ще бия дървета. Не, брат! Майка. Не харесвам да става тъмница. Знаеш ли, че само да бием малките дървета? Да, цепиш от първия път, брат. Да. Ама искам да го купа това с червената брата, да си го има. Да си го имаме. Ма тук колко пари? Не знам, няма го такова. Да видим. Не, няма вече, то няма такава братва. Аз имам деца по-големи. Да. Имам само с гулт. Ма поне с гулта имахме, нали? Не, ще ходим днеска някой ден ще отидем в гигантското имение. Да вземем там червенечер. Сега представя ще ни падне разочка. Тогава ще знам. Аз цепанче. Много трудно се цепат. Да, аз почка да. Еми ти не ми помага. За пръв път цепа, не за пръв път ще отваряш, честно ти казвам така. Вие за колко дърво ще имаме? Аз иначе събрах. Аз трябва да ям. Не нарчим дървото. Трябва ми още. Бати голямата братва. Аз бях първи късметлия. Аз имам такова с 17. Цепи друго. Че има повече големи. Да, видях. Че на теб ти е бяло, на мен сиво. Те ми е черно, на теб ти е бяло. Цепи, бе! Вики, още не сме започнали, имаме гул! Е на втори ден. Бах ти тъпто. Бах ти якото. Айде ходим да спасяваме детето. Аз ходя да съберем дърво. Голямо. Да, с брата, аз цепих тук. Ти се рече имам такова с 17. Аз се радвам. Не, точно 17. Цепи друго. Кой ми изкърци тук дървото? Бате, видя ли колко инче дърва? Иначе ако бием заедно, дали ще си... Абе, ако цепим заедно много голямо дърво, айде да се бъдем дали мога да цепим много голямо... Аз имам за детето, чао. Братво! Ще ми направите, бе. Еле, това на отдей ми сбие, бе. Бате, подгоняха ме 2 волка! На малко съм! Имам бандажа. Типа. Имам 2 волски кожи, ма не ми съм едното. Помощ, на малко съм! Чакай! Помощ!
прави? Късно? Не бе! Ще...